Тежко месо, 70 кг стар лук, 50 пръски млад лук, чушки, 10 литра бяло вино, 50 кг гъби и за нас вече това е готовия продукт. Малко по-малко е количество от вчера, защото се предполага, че днес хората ще бъдат по-малко. Надяваме се да стигне и днес. Вчера към 7:30 вечерта всичко беше привършило и не остана за последните гости на събора. Бих искал да ви поканя средата на месец август в Копривщица на така наречения малък събор. Там ще бъдем с юнашкия тиган и ще приготвим половин тон пържени картофи, копривщински, от един човек отгледани. Уникално изживяване отново ще бъде, както винаги с юнашкия тиган. Разлюляхте не само сцената, но увлякохте и публиката с вашите изпълнения. Благодарим ви за това. Благодарим ви за тази красота и емоция.